своеродно любя, тача и милея. Аз съм българче, красна, ние велики, славно време. Си съм на юна, прекрасна, син съм на юнашко племе. Отбелязваме една велика дата. 3 март – освобождението на България. Ден на подвиг, ден на саможертва. Днес не е просто пореден ден в календара. Днес е денят, в който България се завърна на карта на света. 3 март. Дата – символ. Път извървян през сетенствата на Априлското въстание, през молитви в килийните училища и през саможертвата на Шипка. Днес е ден за мълчание и ден за памет. Ден, в който историята спира своя ход, за да ни припомни, че свободата не е даденост. Тя е изстрадана молитва. 5 века България бе само географско понятие, отдадено в сълзи и забрава. 5 века името ни бе шепот, а вярата ни скрита в пещери и монастирски килии. Но в мрака се ражиха искри, ражиха се мъже, които не искаха да живеят на колене. Те не чакаха историята да се промени, те я промениха сами. Чувате ли стъпките им? Това са стъпките на Раковски, на Левски, на Ботев. Това е ехотът на Априлското въстание, което разтърси съвестта на Европа. Кажи, бедни народе, който в тази робска люлка лилее, на кръстът някаква зверски пребрата. Или то, що толкова години ти пее, търпи и ще спасиш душата. Кръвта на смелите българи държи земята на празно. Тя стана мастилото, с което бе написана свободата ни. И дойде годината на надеждата, 1877. Балканът затрепери от грохота на топовете. Нашите български ополченици тръгнаха в един последен свещен щурм, за да разкъсат веригите на робството и да донесат зората на една нова България. Свободата ни е подарена. Тя бе извоювана всека капка кръв по кладоримите на Батак и Перовчица. Тя бе измолена в черквите и склона в тайната на революционните комитети. Има едно място, където небето целува земята, а вятърът още носи мирис на барут. Шипка, там където шепа юнаци се изправиха срещу хиляди. Чуйте екота на Шипка, там където българските опълченци и руските войни доказаха на света, че един народ, който живее свободата, е непобедим. О, Шипка, 3 деня моите дружини как прохода бранят. Горските долини тръпно повтарят на боя рева. Пристъпи ужасни, 12-ти път гъсти одни лазят по урвата диба. И тела е стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман безумни сочи в хапак и вика, търчет, там са раите. И орди тръгват с викове съдити и Аллах гърмовно въздуха разправя. Върхът отговаря, гръбли, ура! Там нямаше място за стъпление, защото зад греба не беше просто проходът, а съдбата на цял един народ. 3 март 1878 година. Сан Стефан. Един подпис сложи край на войната, но и начало на нова ера. България отново се появи на картата на света. Един народ задиши в един ритъм. Свободата не беше вече сън, тя беше реалност. Земя като една човешка дланка, по-голяма ти ли си ми нужна, щастлив съм аз, че твоята кръв е южна, че откревах и твоя стар Балкан. Днес, 148 години по-късно, ние стоим тук, свободна България. Лесно е да забравим цената, когато всичко ни е дадено. Но днешния ден ни пита, достойни ли сме? Пазим ли езика си? Пазим ли честа си? Обичаме ли земята, така както обичаха онези, които станаха на Шипка? Нека не само на 3 март веем знамето си. Нека го носим в сърцата си всеки ден, защото свободата не е само минало, тя е нашето бъдеще. Поклон пред паметта на героите. Да живее България! Thank you.
на своя патрон с песента Васил Левски. След това ще продължим с една песен "Българско дете", което е гордост от това, че сме наследници на един велик и смел народ. Нека не само да слушаме песните, а да ги усетим с сърцето и душата си, защото свободата е наша отговорност. Поклон пред героите, паднали за нашата свобода. Високо Спомням си Балкана пак. Спомням си Балкана пак. Спомням си Балкана пак за огневите градушки за славните братушки, тръгнали от света в път с въздушките си пушки да прогонят за врага. Трети бат, трети бат. Трети бат. България продур. България етимер, писалите, празникът на свободата. Нека погледи светеми, целунем знамената. Стари бойни знамена на градушките дружини, водили са не една близка в робските години. Днес или огледа път поема знамена, къд не е българския връх, шипка връх на свободата.
Oh,